Господи, събрали сме в Твоето име Исусе Христе, Сине Божий. Вярваме, че си посред нас, преди ние да дойдем, Ти си дошъл. Сега те молиме, бъди милостив към нас и прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Помилвай ни, Господи, благослови ни, кой от каквото има нужда. Молиме Те за Твоята благодат. Който има нужда от утешение, утеши Господи. Който има от изцерение, изцери Господи. Който има нужда от изобличение, изобличавай Господи. Който има нужда от насърчение, насърчавай Господи. Алилуя, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! Благодариме Ти, Исусе! Молиме Те за Твоята благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. Всичко да става с Твоята благодат. Помогни ни да ходим в Твоя мир. Господи, не допускай тук между нас. Има разцепление, вражди, омрази. Ние Те молим, Господи, помогни на всички християни в България наистина да бъдем толерантни едни към други, за да не оскърбяваме Святия Дух, с който Ти си ни запечатал. Молим Те, Господи, опази църквата си в България, опази и това събрание от лъжехристи, от антихристи, магиосници, от хора, които не знаят какво искат. Ние Те молим, Господи, тях да ги докараш до покаяние. Молим Те за страната ни, за народа ни. Молим Те, Господи, да опазиш България от външни и вътрешни врагове. Ето виждаме какво става по света с този тероризъм. Колко души, около 30 души са загинали вчера или онзи ден в Турция. Ние Те молим, Господи, разкривай терористите, когато минат границата на България. Съсипай намеренията на дявола, разрушавай плановете на Сатана. И нека се явят Твоите благи милости към нашия народ и към всички Твои люде. Благослови нашите роднини по плът. Господи, помилвай ги, мили се, Господи Исусе, за тия, които са в особено утеснение. Молим Те, Господи, за Димитър Коруджиев, мили се за него, помилвай го, Господи, с много голям шум в ушите. Той е парализиран, Господи, инвалид, мили се за този измъчен човек, Господи, и промени и запрети на този глух дух, който му причинява този ужасен шум в главата. Молим Те за сестра Иванка в Гърция. Тя също е инвалид и за синовете и Господи, и помилни двамата и синове и разреши проблема за пътуването на Кутиния в Англия, да се уредат бързо документите. Молим Те за църквата в Дупница, брат Станко, някои брати и сестри са се разсърдили, защо не е изгонил един от служителите, от присъстващите и са напуснали църквата. Господи, тия сърдни, моля Те да говориш на сърцата им, да се опомнят, да не се сърдят, защото Ти искаш всяка душичка да се спаси. Молим Те за сестра Руса и за нейните деца Пиер и Стефани. Стефани има камък в жлъчката, смили се и помилвай я да изхвърли този камък. Молим Те за Николай, който е в криза. Сестра Марта се обажда. Молим Те за всички тия люди, които Ти, Господи, си. Подбудил сестри и братя да ги представят пред Теб. Нека да се помолим за сестра Гинка. Днешния 21 юли за нея е благословен рожден ден. Честит празник, сестра Гинче. Да се помолим за сестра Нора. Днешния ден и тя има рожден ден. Честит рожден ден, Норче! Господ Исус Христос
да ви пази и благославя във всичко и домовете ви да възкръсне в сърцата на всички, които не го познават. Амин. Благодаря ти, Господи, слава Тебе. Амин. Като се молеше за терористите, да? Една ръка мъжка се покри тук надолу с катран. Като катран? Катран, да. Брат Петър, аз идвам от името на Гери, носа фанелка на брат ми. Добре. Дето говорихме, че е болен, да, брат ми. Добре. Ще изчакате ли? Бързате ли? Да, не, ще изчакам. Добре, сядай. Да се молим. Нека се ни дам вам. Ами това са делата на терористите. Изцапали са в кал. В кал и в тиня. Не може. Като си изцапат ръцете с кръв, след това 4-5 поколения ги гони злото. Една сестра ми се обади, че има проблеми и ние се молихме за нея. И изведнъж по телефона духа в нея, няма да излезе, аз съм от 5 поколения. Дух, зъл, поради проклятие, и поговорихме какъв проблем. Знаеш ли нещо за твоите поколения, за твоите? И тя казва, в нашия град на времето са дошли да помохамеданчват. И там първенците на града казват на турците, няма проблем, всички, целият град, че се потурчиме, ще приемем исляма. Елате сега, седнете, яще, пийте, а те ги приспали и ги изклали. Изклали турците и след това, това става причина за клане, после в този град. И сега вика, грах ли, че нашите деди са ги... Еми граха, не може. Новия завет, Стария завет, в Корана пише не убивай. А те ислямисти, какъв Коран изпълняват? Като Муса, нали е записал там, не убивай. Но те си изопачават нещата и си мислят, като пролеят кръв, след това няма проблем. Има проблем. Има проблем 4-5 поколения. Той, който е проливал кръв. И той си мисли, че върши добро на... Той е взривил сега в Турция, мисли, че сега е видял. Сега е видял къде се е събудил. Така че... Да не се заблуждавам. Добре, ще пеем, ако има желаещи да пеят. Има една нова песен залепена тук. Тя не е нова, тя е много стара. Колко е хубаво, братя, нека да я изпееме на първа страница. Номер? Папките. В папките. Кой е номер? Първата в папките. А иначе не я знам. Има ли в песнарките? Ето ли? Което трябва? Не бе, ето имам. Колко е хубаво, брат? А, колко е хубаво. А, те са сложили, да. Давай, къде е това? Да, да, да. Ето ли колко е хубаво, брат? Тя на втория лист беше закачена. Виж я къде? Намери ли? Да. Някъде е закачена. Добре. Намери. Имало е някаква конференция, брат Станко ми казал от Дупница, за помирение между пастирите, между християните. Обаче вика, никой не иска да каже прощавай, всеки вика, еми добре, айде да се помириме. Нали за се помириме, това, който си ги решил да каже извинявай, прощавай, нали, прощавай, ако съм те обидал, нещо разкърбил. Добре, айде да се помириме. И така че,
Тая песен е подходяща, наистина. За... Също така сестра Руса се обади, молили са се в Харманли по този въпрос за геовете, дали да правим списъци, да протестираме, отговорът е същия като при нас. Не се цапайте, не се занимавайте с тия неща. Не можем ли да ги оправим? Знаете там какво става. Аз е две. Да. То би помирение, айде от мен да ви не се помирим. Значи това е гордо път. Айде от мен да ви не се помирим. Ама няма ли площава? А от мен да ви не се помирим. Ето, това пак е гордо се. А все едно виж аз от мен да ви. Прощавам ти и край. И го забравяш. Да. Всички да сме в едно. Всички да сме в едно. Колко е хубаво, сестри, всички да сме в едно. Колко чудно е, всички да сме в едно. Колко чудно е, всички да сме в едно. Колко е хубаво, млади, всички да сме в едно. Колко е хубаво, млади, всички да сме в едно. Колко чудно е, всички да сме в едно, едно. Колко чудно е, всички да сме в едно. Колко е хубаво, стари, всички да сме в едно. Колко е хубаво, стари, всички да сме в едно. Колко чудно е, всички да сме в едно, едно. Колко чудно е, всички да сме в едно. Колко е хубаво, всички вечно да сме в едно. Колко е хубаво, всички вечно да сме в едно. Колко чудно е, вечно да сме в едно. Върши Бог чудеса, пак на първата страница. Преди и сега. Да. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пак същия, както е бил преди. Вчера, днес, всякога. Той остава същия, ние вярваме това. Върши Бог чудеса. Много хора питат ме навсякъде в света, защо не стават чудеса, както някога. Но вярвайте с на тази земя, Бог върши чудеса. Защото Той е същия,
както на кога, върши Бог чудеса и сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа, той иска в тебе вяра да има всякога. И той ще ти помогне, ще те освободи. Отнес не се съмнявай, а в него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Кой може да каже в неговия живот, че Бог е вършил чудеса? Има ли такива? Пламене, в този живот няма ли чудеса? Аз ще дадох къде отдавам и почва, че се славаме. Се задумам. Словото е верно. Косете и вижте, че Господ е благ. Наистина Бог върши чудеса и в моят живот има много чудеса. И във вашия живот знам, всеки един от вас може да стане. И самия факт, че вие сте тук и това е чудо. Веднъж ги броих над 30, викам, ще да ги запиша, а сега са може ми повече. И ще да ги изчета един ден. Ами записвай. Браво, какви символа на вярата сте служили. Много хубаво. Радвай се и пей. На... Тук е 68-ма, след 68-ма. Тук няма номера на песната. Ние са от тук, от там събирали песните, които са били реалистите и няма, затова съм ги добавил. Радвай се и пей, Исуса прослави. Да, от младежките си го. 68-ма страница на папките. 68-ма страница. Кой ще да е то? Прослави, радвай се и пей, Исусе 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 прослави. Грехи, морето той хвърли, заради теб Исус на кръста пострада, заради теб Исус на кръста пострада, заради теб Исус на кръста пострада, името небето записа. Служи Господу, Исуса прослави, служи Господу, Исуса прослави, служи Господа, Исуса прослави, любовта небе да гори. Радвай се и пей, Исуса прослави.
прослави. Радвайте и пейте, Исуса прослави. Радвайте и пейте, Исуса прослави. Грехове ти в морето той хвали. Не сме я учили тази песен, я не знаем. Петя от Бога се певеше, тя остави. А, да. Шестотини осемнайт. Дарен, 618. Предната, 611. Дай на него си желание. Призови Христа на помощ в ден на напас и беди. Призови Христа в немощ, в сила Той ще те крепи. Една напас и беди, призови Христа в небо, сила Той ще те крепи. Дай на Него си желания, дай сърце и тихо упование,
предмети да разглеждаме, това не е лошо, например, може да разгледаме предмета вяра, вяра в Бога, любов, има три или четири вида любов.
от които много зависят нещата на хората в живота им, надеждата да разгледаме и други предмети, и така по предмети. Но ще се молиме Господ да ни открие дали да минеме по предмети във вторник, а в събота си продължаваме, както на мене Господ ми е открил, че трябва да вървим наред. Защото много хора във вторник не присъстват и така се решават от това да чуят наред Библията. А това Господ иска да не се проповядват отделни части от Библията, отделни учения, отделни доктрини, а цялата Библия, целият Нов Завет, цялото Евангелие, за да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. И така ние стигнахме до петата глава от сборното, първо сборно послание на свети апостол Петър. Така че ще продължим и сега, но ще се молим дали вторниците да започваме по предмети. Оние, които са между вас презвитери, моля ви и са презвитер, техен и съслужител на Христовите и свидетел на Христовите страдания и съучастник в славата, която има да се открие. Пасете Божието стадо, което имате, като го назидавате не принудено, а доброволно и богоугодно, не заради гнусна корист, но от усърдие, в другия превод е гнусна печал. И не като господарувате над притча е християнското общество, а като давате пример на стадо. И в кога се ви пастире началникът, ще получите неувяхващият венец на слава. Също и вие, по-младите, покорявайте се на презвитерите, а всички, като се покорявате един другиму, облечете се в смирено мъдре, защото Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И тъй, смирете се под крепката ръка Божия, за да ви въздигне, кога дойде време. Всичките си грижи не му възложете, защото Той се грижи за вас. Бъдете трезвени, бъдете бодри, защото вашия противник, дяволът, като рекаеш лъв обикаля и търси кого да глътне. Противостойте му с твърда вяра, като знаете, че такива също страдания сполетяват и братята ви в света. А Бог на всяка благодат, който е призвал вас за вечната си слава в Исуса Христа, сам след кратковременното ви страдание да ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими. Нему слава и владичество во веки веков. Амин. Написах ви накратко по Силуама, верния брат, както мисля, като ви утешавам и уверявам, че това е истинска Божия благодат, в която вие стоите. Поздравява ви избраната заедно с мен църква в Вавилон и син ми Марко. Поздравете се един други с целувание любезно. Мир на всички ви, които сте в Христа Исуса. Амин. Много ви седнете. Апостол Петър пише това послание от Вавилон. Некои считат, че от Рим, но историците и изследователите знаят, че апостол Петър е проповядал в Вавилон. Там след връщането на евреите от робството, 70 години беха роби в Вавилон, някои евреи са останали там. И там, между тия евреи, и това той отишъл между тях да проповядва, като и между езичниците са повярвали, мнозина хора са се обърнали и са станали християни. И така ние пред предните глави разглеждахме
какви трябва да бъдат жените, какви трябва да бъдат децата, какви трябва да бъдат мъжете и сега пък какви трябва да бъдат презвитерите. Презвитер означава старейшина. Древната църква е считала за и приемала за презвитери всеки мъж, който е навършил 50 години и директно се е ръководил от Святия Дух. Но тогава директното ръководство от Святия Дух е било нещо естествено, докато тук сега почти е изключение. И така тия презвитери е трябвало да бдят за стадото. Все още в католическата църква спазва този закон, техните презвитери или старейшини не може да бъдат избрани за такива, ако не са навършили 50 години. За съжаление, сега в България се избират и презвитери на 18 и на 20 години, което не е редно, защото думата презвитер означава старейшина. Старейшина, човек, който е живял, който има опит. Какъв опит има един 18 годишен младеж? Ама те са завършили училище, семинария, библейско училище или там богословско училище, нищо не значи. Защото ако от опит не познават Божията воля, колкото и да знаят, че се заплетат и се объркат, както и виждаме, че мнозина се объркват, когато не са ръководени директно от Божия Дух. И така, какво трябва да правят презвитерите? Да наставляват събраните, да наставляват вярващите, но не на сила. Не на сила, нито за гнусна печалба. Нито за печалба. Да се прави заради печалба. Наистина, свещениците, пастирите, дякони, всички тия хора имат деца. Нали? Те имат деца и трябва да живеят, и трябва да получават заплати, но да не ламтят. Да не ламтят, както ние знаем, как много хора закъсаха, защото хората пращаха помощи и вместо да ги раздават на сиромасите, ги продаваха и така като ги продаваха, се заплетоха и сега, оле-ле, малай какво стана с нас. Затова не бива да лъмтим нито за печалба, нито да ставаме господари, да се налагаме на хората и да се налагаме воля. А какво трябва да правим? С кротък и тих дух да се смиряваме и да обещаваме хората. Защото Бог се противи на горделиви. И апостол Яков го казва, и Соломон го казва, и Исус го казва. Бог се противи на горделиви. А вие знаете колко често по медиите сега. Ние се гордеем. Ние се гордеем. Защо се гордеете, човечета? Какво се гордеете? Ние се гордееме, примерно, с Левски. Ама къде е Левски, къде си ти, къде съм аз? Нали, защо трябва да се гордеем? Може да обичаме Левски, да го следваме добродетелите, но не трябва да се перчиме, че ние сме еди какви си, еди що. И като се перчиме, Господ ни събаря. Наблюдавам аз, дори и в спорта, наблюдавам българския национален отбор или Лудогорец или някои ще отидат, ще играят някакъв матч и почват да се перчат. Ние така ние ще победим и идат и ги набият и си дойдат оклюмали глави. А когато излеят и кажа, ако ще Господ, ако, нали, ние ще се потрудиме, но това е игра. Нали, това непременно не е, ние непременно ще победим, няма да стане. Наблюдавайте и ще видите, че и там Господ действа. Навсякъде, където се перчат, хората пропадат. А Той помага на кротките и на смирени. И затова ни съветва апостол Петър да се смиряваме и като се смиряваме под неговата мощна, крепка ръка, Той може и силен да ни изправи, да ни въздигне. И по-натам ни обещава много-много да не се грижиме за утрешния ден. Това е учението, което Господ Исус Христос проповядва. Не се грижете за утрешния ден. Оставете всичките си грижи на Него. Той е мощен и силен да разреши всеки ваш проблем.
но с тихо уповане, както пеяхме и в песента, с тихо уповане да го очакваме. Силата на християнина не е в говоренето, в многото приказки, а в мълчанието и в упованието. Казваш на Бога нуждата, мълчиш и чакаш да видиш резултат. А когато трябва да благовестваме, тогава може да говорите колко искате. Да говорите и да не се спирате, да благовестваме. Но Исус казва, в многото си говорене няма да бъдете чути. Защото има много хора, които казват, ако изговорят хиляда думи на Бога и Той ще ми чуе. А Той слуша дори неизговоримото стенание, само едно ох! И Той го чува, както майка чува бебето, когато каже ох, или детето. Така и Бог ни чува. Милост Господи, ти уповаваш с вяра. Защото когато много се говори по даден въпрос, вие знаете, че нашите събрания са за нуждите на Божия народ. Тук идват хора с различни деноминации, дори и вярващи, атеисти и какви ли не, които търсят помощ. И ние трябва да говорим истината за тия хора, да им кажем какво трябва да направят, да се доверят на Бога, да повярват, да му имат доверие, че Той ще им помогне. Но в многото говорене вярата се разсипа. Да знаете, че в многото говорене, разправянето налево, надесно за този проблем, за един какъв си проблем, казваш проблема, моли се и чакай. И тогава резултата идва. И всички сме свидетели на такива чудесни изцелени и благословени отговор на различни молитви. И така ние ще се молиме тая вечер за такива нужди, най-различни нужди. Да уповаваме на Бога и да оставиме грижите си на Него и да му кажем, такъв ми е проблема, Господи. Това ми е проблема. Дъщеря ми, сина ми, брат ми. Нали, такъв е проблем. И Той е мощен и силен да отговори на всеки наш проблем. Това иска от нас, Господ. Да му се доверим. Да му се доверим. Но също това време иска от нас християните какви да бъдеме. Да бъдеме трезвени, да бъдеме бодри. Защото когато не сме трезвени, бодри и разсеяни, противника ни дебне, за да ни препъне, да ни забори, да ни удари, да ни съблази. А когато сме бодри и трезвени, един пиян човек много лесно може да бъде подхлъзнат. И да каже утре, ми подведоха ме тук, разписах се и ми вземаха апартамента. А ако си бил буден и трезвен, няма да се разпише. Тоест, трябва да знаем, че дявола не спи. Моята баба казваше, деца, дявола ни оре, ни копае. Ни спи. Само търси кого да събори, да спъне и това му е работа на него. Нали, той е човековият, той е враг на човек. Трябва да знаем това, че от всякъде той се опитва да ни препъва, да ни изкушава, да ни съблазнява. И когато устояваме в тези изпитания, противостойте му с твърда вяра. Когато ви заплашва или се случи нещо, като знаете, че такива също страдания сполетяват и вашите роднини или братя или близки в света, които не са в църквата. Но ние минаваме през такива изпитания и сме предупредени, че ще минеме през много скърби. Така Исус го каза. И когато устояваме в тия скърби и бъдеме повече от победители, тогава радостта ни е голяма. Ние се радваме, когато някой християнин побеждава, когато някой християнин устоява във вярата. И скърбим, когато някой се отклонява, когато пада. Обаче Господ е дал един пример с блудния син, че има надежда и за това, който се е отклонил, който е паднал, че Господ ще го привдигне, че ще му помогне да се върне и той. В този пример ни казва, че Бог се радва, когато
един такъв човек, отклонил се от пътя на верата, се връща при Бога, той се радва, приема го с голяма любов и, както казва писанието, на небето става радостен празник, когато един грешник се обръща към Бога и се моли. Когато аз за първ път коленичих в една църква да се помоля, тогава след службата, може би за първ път съм се помолил, не си спомням много отдавна, повече от 50 години или 60 години. И тогава една възрастна женица стана и каза: на небето има радостен празник, защото една нова душа се моли. Една душа се моли, на небето е радостен празник. Аз си минам и през така ума, ей, да не бива аз да съм тая душа, небето да се занимава с мене. Но после като почнах да чета Библията, се оказа, че занимава се. Небето се занимава с всяка душичка, всеки един човек по-отдел. Небето се занимава, ангелите се занимават, радват се, когато една душа се кае. Но за съжаление има и траурни дни на небето, когато един християнин много ефтино се продава. Или се отрича от Господа, или не искам да вярва, или декларира, че няма Бог и не иска да вярва в Бог. Сигурно ви се е случвало да говорите на некои човек истината, да му казвате това е така, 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 говорите му истина, некои дори може да е от вашия живот. Той ви изслушва и накрая ви казва, това не е вярно. Какво става? Как се чувства? Чувствате се обидени. И какво излиза? Какво прави този човек, който казва, че не е вярно? Направо ви казва, ти си лъжец. И когато ние четеме Библията и кажем това не е вярно, ние казваме, Господи, ти си лъжец. Ние правиме Бога лъжец. И след това искаме Бог да ни благослови. Не се получава. Не се получава тогава, когато го отвърляме и казваме това не е така, това не е иначе и така нататък. И така ние сега ще се молиме за нуждите, които тук са дошли, са предложени някои нужди. По-натам апостола ни, т.е. благославя християните по Мала Азия, защото той фактически това послание е изпратено до Понт, Кападокия, днешна Турция фактически, там е имало няколко държавици. И първо той е минал оттам, благовествал е, повярвали са, образували са църква, след това е заминал за Вавилон и оттам ги поздравява с това послание. И също така ви поздравява и църквата от Вавилон и син ми Марко, който е духовен син. Йоан Марко е записвал посланията на апостол Павел, той е апостол Петър, пардон, е диктувал, а Марко е записал посланията. Това е петата глава. Следващия път, ако ще Господ, ще продължим и с второто послание на светия апостол Петър. Симон Петър. И така сега ще се молиме за нуждите на Божия народ. Ето тук има бележки. Оставени доста бележки. Има една дрешка. Ще се молиме за един човек, който е в Пирогов за изследване. Има проблеми. Да се помолиме за покаяние на моя род и дом. Адриана. Молете се Бог да запрети на враговете на семейството ми да ни обират, злепоставят и тормозят ваша сестра.
да ме подкрепи. Бог ме предупреди да не проигравам времето си. Бог да ми помогне да разбера какво точно е това и да го изпълня, за да не съм в непокорство, ваша сестра. Не проигравай времето си, ами работи за Господа, сестра. Ще получиш награда. Аз ви казах миналия път, един брат от Гърция се обади, бил 7 дни в пост и на седмия ден имал видение Господ Исус Христос с няколко ангели и Исус казва на ангели: «Въздайте му за труда, който положи». Поста е труд, молитвата е труд. Вие се трудите, ето това е, трудете се за тия хора. Благовестието е труд, за този труд ще получите награда, ще получите възмездие. Така че има какво да работим за Господ. Първата работа е, какво каза Исус на апостолите. Каква заповед? Първата заповед. Идете по целия свят и благовествайте това Евангелие на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. И тия знамения ще придружават повярването. С името ми ще изгорват духове. Ще говорят на нови езици. Ще настъпват на змии и скорпии, няма да им навредят. Ще изпият нещо смъртоносно, няма да им навредят. Ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. И ние сме свидетели, аз съм свидетел как тия знамения се изпълват, когато отидем и благовестваме. Защото Господ иска да се спасат всички човеки. Той знае колко е страшно човек, след като напусне тая тленна хижа, да попадне в съвършен мрак, да попадне в тъмнината и в мрака. И затова иска, понеже обича човеците и предлага, понеже всички сме се грешили, да ни помилва. Целият свят е осъден поради греховете, които всеки един от нас е извършил и нарушил Божите заповеди. Но той праща сина си, който пита, искаш ли да бъдеш помилван? Повярвай и ще се спасиш. Искаш ли да бъдеш помилван? Често се занасям и на моменти не мога да пазя равновесие. Да се помолим Господ да покаже милостта си и да премахне причината за това. Може да е горещината, може да е, обърнете се към лекаря, но може и да е демонично нападение. За покаяние на моя дом и майка, Анна с 2 Н. Живко, безсъни, Любомир, за успех в предстоящите изпити и сесия. За Ели и Бойка, подходяща работа. Другари в живота, християни. Амин. Да се помолим за моята майка, има болки в коляното, Александър. Благодаря на Бога за промяната в моя син Николай Роси. Бог да ни помогне да се запази мира в нашия дом, брати и сестри, и да имаме единство в нашия дом. Много е важно да има мир и единство в домовете. Брати и сестри, нека се помолим за сестра Гинка, днешния 21 юли, за нея благословена. А това го четвам. Честит рожден ден на сестра Гинка. И така и аз ви предлагам за брат Димитър Короджиев, силен шум в ушите, сестра Иванка в Гърция и за двамата и синове, Господ да ги помилва, да ги благослови, брат Станко от Дупница, се оплака, че църквата идва един брат, който дълго време не е идвал на църква, пак се е появил,
И голяма част от там, от братята и сестрите, казали, ако той идва на църква, ние няма да идвам. И вика, кажи ми какво да правя. Нищо не може да направиш. Вратите на всички църкви са отворени. Не може да падиме хора. И тогава се разсърдиха, вика, голема част от хората и почнаха да не идват на църква заради този човек. Сега и той напусна, вика. Сега и той си отиде. И какво да правим? Ма нищо, продължавайте да си се молите. Малко, много, няма значение. Господ казва, където са събрани двама и трима в моето име, аз съм там посред тях. И трима като сте, и двама като сме, и като си говориме за Господа, и като си се молиме, и като си четеме Библията, Господ е при нас. Нема, защо трябва да има големи множества? На това хората се, на големите работи се радват. Е, там 10 000 души слушали проповедта и колко се покаяли, ние знаем какво беше след промените там. Той е Христофор Събев. Нали? Проповядваше на площад демокрация. Целия площад беше с свещички, запали свещ. Къде отидаха ти? Къде отидаха? Неделя се обади един доктор от Велико Търново в Благовестие. Слушах Благовестие и казва, да не се сърдат братята и сестрите, но това е истина. Благовестие разговаряше водещата с някакъв доцент, преподавател от Богословския факултет в София, Софийския университет. И този доктор казва, отивам на църква и си говорят две жени, че те са евангели, а те си говорят, абе, купих си нови мебели, ела да ги видиш, абе и ти, знаеш ли, ще дойда да си поговори, моята дъщеря са мина за чужбина, и там се чете евангели, никой не слуша. И той казва, за съжаление, така е. Верно е, че в православното богослужение има такива моменти на почивка, нали, хора пее и тогава може да си казват две-три думи. Ма не може, когато се чете Святото Евангелие, да си говорите за мебели. Има едно филмче, руско, и този филм се твърди, че един руски свещеник са ставали чудеса и изцеления в неговото служение, но изведнъж спират всякакви чудеса, няма никакви изцеления. И той се моли и казва, Господи, аз ти изгреших, какво стана, обърках ли пътя, какво направи? И той му показва, ела сега при мен да видиш. И когато се извършва богослужението, се чува в небето, хора пее, свещеника пее, чете се Евангелието, и се вижда кой какво мисли. И един казва, и тая каква е хубавица, не знам какво, какво хубаво тяло има. Другата пък си говори нещо, си мисли в ума, то па за къв се мисли, глед па тая какво се е нарисувала, тая па се прави на много набожна, какво се прави на толкова набожна. Е, това е в мислите на хора. И ангел го пита, и как да ги благослови. И се чува само една молитва, която възлиза към Бога. Едно дете, момиченце, 12 годишно се моли и то казва, Боже, Господи, баща ми е пияница, ама ти можеш да го промениш. Ти ще го промениш и можеш да го промениш. И ангел му казва, е, тая молитва е чута. За другите нито една молитва не е чута. Защото умовете ни не са към Бога. Не са към Бога. Не казвам, че това е само православната църква и той го дава като пример, че Господ му е открил. Защо? Защото са ставали чудеса, ставали цели и спират. Защо спират? Защото си говорят едни и други. Така ще се молим и за внуците на сестра Роса, тя се обади, за Пиер нещо има проблеми и за Стефани, която има камък в жлъчката. Се молим за Николай, на сестра Марта, има криза,
да се молиме и за Мариела, дъщерята на сестра Ваня. Тя малко ми е сърдита, защото аз съм я написал един голям списък, нали? Сега не го носа това списък и винаги го предлагам. То да се молиме, тя има малко подобрение, ще се молиме и за един човек, който се намира в Пирогов. Как се казва се? Георги. На изследване да се смили Господ над него, да му той изповядва вяра там в Пирогов, има един параклис, ходи там в параклиса да се помоли и да вика: милост Господи, помилвай ме Господи, толкова, помилвай ме Боже. И Господ е силен да го помилва, но ние сме задължени да се молиме, ще помажеме. Тая дреха, сестро, занасяш при нея, при него тая дреха и му казваш: приеми я с вяра. Един мирен договор си вземете там. И той да почне едно по едно, защото тук дойде една сестра миналия път, тя е болна от рак, с разсейки, и както е чела мирния договор, нали, намерила се е на много места. Отначало се съпротивляваше, че трябва да изфърли някакви книги, окултни там от дома си. Но след това са ги изфърлили и както се е молила, изведнъж светва една светлина, блесва една светлина и тя вижда в светлината мирен договор. Мирен договор. Ако го направите от сърце, то в самия мирен договор пише, а който от сърце го приеме, ще бъде изцерен от всяка болест и всяка немощ и рака. И рака, допълнително се говори за рака, явно рака е някакъв много страшен демон. И затова е трудно и на медицината да се справят с този демон. Ние ще се молим и за тия хора, Господ да се смири за тях. Ако вие имате предложения, казвайте. И аз имам здравословен проблем, брат. Да, кажи. Сестра, говорите съм. Имам болна артроза в колената и една неделя сутрин, тръгвайки за църква, ми се извъртя коляното и от тогава инжекции, мазила, лекарства, нищо не помага и така. След общата молитва, след общата молитва ще излезеш напред. Който има такъв, който в момента има пред. Също, ще седнете отпред. Да се молиме по-отделно. Сега имаме време, ние за това събираме, да се молиме по-отделно за тия проблеми. Кажи, брат Тодор. Да се помолим за защита от бесовските нападения. Да се молиме за защита. Ние това беше и словото. Противете се на дело. А ние се молим и за защита. Имайте предвид, че обаждат ми се по телефона хора. Прибират се от работа и намират вътре в апартамента си яйца. Това го правят магьосници. Магьосници заравят яйцата в гробищата, там седат бедено нощи и носят ги по домовете и кълнат. И какво ще спечелят тия магьосници, ако в този дом некой се разболе? Какво печели? Какво печели този магьосник? Печели си квартира за ада. Това си печели. Зло. Изобретатели на зло. В последно време пише апостол Павел до римляните. Ще се явят човеци изобретатели на зло. Да си чудят какво зло да направят на комшията. Какво зло да му направят. И после ще пищат: оле-ле, какво стана с мен. Добре, друг има. Кажи, брат. Аз, ако може, искам да прославя Бога. Значи историята е такава, ходих на експедиция в Карпатите с моторите. Да. Група, 5-6 мотора, много хора. И на Свищов, преди да се качиме на ферибота, мотора не поиска да ми запали. Но веднага след това запали и аз си викам на къва: Боже Господи, дано поне докато мине тази експедиция, всичко да е наред и мотора да не ме остави на път, защото отиваме в чужда държава все пак, там ако стане някакво повреда и
и ще е скъпо и ще се провали цялото пътуване. И през цялото пътуване, това са близо 3000 км, всичко беше точно, мотора се сваляше, прибирам се вчера, се прибирам вече края на цялото пътешествие, пред вкъщи, гаса го мотора, сваля баненцата, опитвам се да запава и не мога да помага. До тук. Слава на Бога, по-почти тази моя молитва. Еми, чул ти е молитвите, Господа. И ме запази, им опази от пътно-транспортни происшествия, от такива, нали, опасни ситуации на улицата, но ме опази по пътя. И най-вече това, че то му е било писано на този мотор да се щупи някакси, но ме докара на вкъщи. Ами, благодарим на Бога за всичките тия негови грижи. Кажи, сестра Мари. Искам да благодаря на Бога, може ли се стои малко смешно, но за мен никак не е. Днеска ми на пазара на Красна село, път пазарувах и тук в магазина Фантастико. Тези малки клетки се оставих в багажа. На пазарувах си и си слязах, но си извади само едната труба. На пазаруваното вътре бях си купил един пъпеш голям. Той е друга трубичка, така на път и си се отрила без него. Стигам до Павловата, колкото чакане, чакане там сега не правят ремонти. И вече тама ще се прибирам вкъщи, бъде към аз нещо не носи, още една тръба, къде ми купиш, а няма. И викам само Господ, само ти можеш да го опазиш. Някой да не го прибират, ами как се обрежда, така не се заключва, така се слагат. Стигнах до магазина с много трудности, това се стои чакане. И само ме към Боже благодаря, че ти ме опази. Аз съм безкрайно благодарна. Добре, брат Пламен. По повод на брата да кажа едно свидетелство. Бех така във Франция, всички знаете, и по едно време там жена ми имаше, прибраха се с децата, аз реших да се прибирам. На товарих, имах много багаж, издадохме там жилището, на товарих и на брат Уйли ми помогна там, едно фургонче, имах една Opel Ascona и едно ремаркет, кола с хладилници, перани, телевизори, вътре колата, пълна от всякъде. Обаче тази отпълзвам, нещо ми правеше проблеми. Моли се, питах да ми я направя, викам шепота да ми смените мотора, ако трябва. Добре, обаче нямаме време. А пък аз имам билети за ферибот. Трябва да ми на Италия град с ферибот. И просто така се случи и се мола и тази кола, как я карах, през какви изпитания минах, все пак докара. Оставя си колата на паркинга и сутринта не може да паркинг. Викам брат спасен на сестра Парасика, модиор майстор. Викам, бе, нещо не остави колата на лъж. Ма ти се стави това по турча. Не е възможно. Чучето на колата са залепи, те са спъни. И не е, ти просто не можеш да кажеш как кола. Това не е възможно. Ти нещо не заблужаваш. Викам, без нощни дух, остане. Не, това е невъзможно. Викам, слава на Бога, прибрахме се, чучи на това, заедно аз нищо, толкова не разбирам. Обаче, слава на Бога, слава на Бога. Ама друг път не тръгвай с такава кола. Кажи, брат. Аз обикновено представям руските нужди, които касават и българи, и християни, и не християни. Господ ги знае. Некой път, когато има време, ще ги почетем. След това представям мои нужди в 7 области. Една от тези е семейната област, която сега се изостриха положението. Преди около 6 години, Бог да проси, жена ми тя почина, но преди почине, сина ми подписа граждански брак с едно момиче и да. Живях, обаче сега научих, понеже с него от смъртта на съпруга ми, той не разговаря с мен, не аз. Сега от друго място научих, че се е развел. И това е остър семейен проблем. Господ да... Аз го мога така, Господи, его моя син и моя дъщеря. Напред да имат здрави, щастливи, духовни християнски семейства, да нямат нужда от нищо. Оставям го в ръцете на Бога. Това е. Ами Виско, без гражданския брак пред Бога не е нищо. Той е важен. Той е важен за държавата, за законите, за земните закони. Но трябва църковен брак. Ако искате,
нали, сировете ми, дъщерите да видят здрави семейства, църковен брак, за да имат благословение. Има три кръвни завета с Бога и това е един от тия кръвни завети е брака пред Бога. Това е завет пред Бога и когато не е пред Бога, не може и да устои такъв брак. И ние научихме, че сестра Васка и брат Хаджи Йордан са на 80 години и той на 82 и тази седмица ще се венчават. Бог да ги благослови. Когато чуваме такива неща, се радваме. Защо се радваме? Защото и небето се радва. Защото има благословение върху тия хора. Не го подценявайте това. Това не го подценявайте. И венчавката, важна ми се пак един брат сега от Испания или беше, и там някаква пророчица пророкувала на българите, няма нужда от водно кръщение. Кой ви каза, че няма водно? И водното кръщение влизаш в завет с Бога. И си в мир, в завет с Бога. Как да няма нужда? Ма тя казва, че няма нужда. Ма тя може да казва, ама тя е пълсива учителка, не я слушайте. Всеко нещо си има значение. Исус каза на апостолите, идете по целия свят, проповядвате Евангелието и ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Святия Дух. И ги кръщавайте. Важно е кръщението. Всеко нещо е важно. Добре, се молим и за това семейен проблем, брат Христо, Господ да докосне сина ти, да го промени. И знаеме какъв е проблема там, кой е виновен, но той има право да се разбеде, ако тя му е изневерила. И това е Словото Божие. Ако един от двамата изневери, освен по прелюбодеяние, казва Господ Исус Христос, тогава може и да се разтрогне брак. Той е кръстен, аз когато се разбрах, че се подписваме, нали? Да се прави много скромна така сватба. И аз му казах, кога ще се венчаеш? Той отговор беше така. Има време. И нещо хора ще планира. Е да, има време, ама някой път няма време. Добре, друг има ли да предложи нужните вистра? Сестра Ценка в момента леди. Бог да ти благослови да стигнат живи и здрави, да се върнат живи и здрави. Ценка пътува? Право. Да прати ангелите си Господ да ги пази. Ще ги опази. Господ си праща своите си. Така, кажи сестру. Преди време на сестра Господа ми се обажда, че съпругът ти е включил инсулт и ме помоля да отида от тях, да се моля за него. Този човек беше на високо поставено място, адвокат, прокурор, съдия. Така аз го познавах отпреди още, има така страна почитание към него, защото на такива длъжности работеше. Но като го видях, Бухреста съвсем го снижила. Почнах да му говоря за Исус. Казвам, господин Георгиев, Исус и за вас пострада и му казвам златния стих Йоанна 3:16, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине нито един, който вярва в него и да има вечен живот. И почнах да му говоря и той почна да приема така и в един момент във видение видя една песнарка и сестра Надя казва, видиш, казва, той иска нещо да му се изпея. Той почти вече е говора му затруднен и аз му оставих двете песни. Той много се насърчи, но сега скоро прие Бога, което е важно, и пастори ходиха при него, прие Бога, с което благодаря на Бога, цяло Божество се радва, когато един го повярва. Скоро почина той. Отидах аз на погребение и имаше вярващи, разбира се, цяла адвокатска колегия, негови колеги. И един от адвокатите там, колега негов, непрекъснато говореше, че сме секта. И аз се приближих до него, така тихичко го казвам, господине, много книги сте изчели, но най-важната книга, Библията, не сте я прочели.
и не знаете, че Исус е спасителя на този свят, ние не сме секта. Секта е когато изобличава Словото и не го изпълняваш. Да ви напомням, бъдете така добър да прочетете Библията и ще разберете, че не сме секта. И той каза, да, ще го имам предвид. Та слава на Бога, че можах да говоря на този човек и той прие Бога. И сега Бог най-бъде спасен, но той прие Бога. Ами ние сме длъжни да кажем, ако извика милост Господи, Господ е... Господ е готов да помогне. Мога ли казва да ви наричам сестра Господа, викам много, ще ми е приятно, може. Ще ви кажа 23-ти псалом за насърчение. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пасища ме успокояват, и тихи води ме завеждат, освежава душата ми. Води ме в пътеките на правдата заради името си. В долината на мрачната сянка походя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. Твоя жезъл и твоята пояда те ме утешават. Приготвяш тапе за присъствието на неприятелите ми. Помазал си с мир главата ми и чашата ми все прелива. Да, наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги в дома Господа. Добре. Така, сега ще се молим. Нека се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде римито ти, благодарим ти, че ни даваш тая възможност, ние обикновените малки човеци да заставаме на молитва пред Вседържителя, пред Твореца и Господара на Вселената. Ние идваме с молбите и нуждите на Твоите чада, Господи. Ти ги знаеш преди да бъдат написани, преди да бъдат предложени, защото си вездесъщ, ти знаеш всичко, но ти искаш Твоите чада да идват при Теб и да предлагат своите нужди и своите прошения. Ние ти благодариме за всичко, което ни даваш. За въздуха, за водата, за храната, за облеклото, за топлината. За всичко ти благодариме, Господи. И те молиме и за напред, както и казва апостола, да оставиме, като оставяме в Твоите ръце живота си и грижите си, ти да промислиш за утрешния ни ден. Господи, ние те молим за тези особено тежко болни хора, които страдат по болничните легла, по болниците, по домовете. Бъди милостив към тях, Господи. Ние знаем, че и страданието е средство да доведеш тия хора до покаяние, да познаят истината, за да намерят вечен живот. Затова те молим и за този човек Георги, ето това е негова дрешка, той се намира в Пирогов. И те молим, Георги, да го докоснеш, да му говориш на сън в нощно видение. Господи, да премахнеш тия проблеми, които са в тялото му, лекарите ги търсят, но много често вместо да отстранят причината, те лекуват последствията и затова ние те молим сега да излекуваш причината за проблемите на Георги. Ако върху него са изговорени клети или магиосничества или други сатанински дела или чародейства, разруши ги. Защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявол. Сине Божий, влез в стаята при Георги и разруши делата на дявола в живота. Съсипи делата на дявола, Господи. Слава да бъде нимито ти. Ако има наследствена обремененост от родители и прародители, ние те молим да покриеш всичко с Твоята кръв и да му простиш всеки грах, неправда и беззакони. И ако е попаднал под проклятие поради свои грехове или грехове на роднини, моля те, разруши проклятието, защото ти като увисна на кръста, сам доброволно взема неговите проклятия върху себе си. Изцери Георги, докосни се до него, спаси душата му, обнови живота му. Господи, направи го Твое чадо и запиши името Георги на небесата.
оставаме го в Твоите ръце и Те молим, когато тази дреха бъде положена върху тялото Му, Ти го помажи и докосни с Твоята прободена ръка и от тази ръка да изтече сила за изцеление. И всички болести и нечисти духове в името на Господ Исус Христос Ви заповядваме, когато тази осветена чрез молитвата и Словото Божие дреха бъде поставена върху Георги да се разпръснете от живота му, да се възвеличи Господ на силите в неговия живот. Молим Те, Господи, за всичките тия писменни молби, приеми ги и тия бележки като писменни молби пред Твоя небесен престол и заповядай на Твоите ангели да изпълнат желанието на моите брати и сестри, да видят своите роднини, своите близки, здрави, изцерени, силни. Господи, смири се за нашите поплът роднини, които вярват и които не вярват, които не са повярвани, привлечи към себе си всички сънища, видени обстоятелства, всички чудеса са Твои, привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите се, Господи, за да бъдат наследници на вечния живот. Прости ни и нашите грехове, които сме съгрешавали от деца до сега. Каквото сме съгрешили, покрий всичко с Твоята кръв и очисти ни от всяка неправда. Молим Те, благослови и помилвай нашите сънародници, пръснати по целия свят. Там, където са, молим Те, пази ги, Господи. Господи, ние Те молиме да опазиш Твоя народ. Ето има предупреждения за опасни катастрофални земетресения в България. Ние Те молиме да опазиш града, в който живееме и да опазиш Твоите чада и Твоя народ. Смили се за България и опази България и от терористични актове. Опази България от външни и от вътрешни врагове. Помилвай страната ни, благослови църквата ни. Молим Те, благослови всички подобни събрани в днешния ден, в утрешния ден, всяка неделна служба, във всички църкви и деноминации в България. Господи, Ти си ни обещал, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Когато се извършва богослужение, изливай Духа си върху присъстващите се. Изливай Духа си върху служителите. Изливай Духа си, Господи, върху ония, които хвалят името Ти. Слава да бъде на името Ти. Благослови домовете и опази домовете ни от пладнешки крадци, разбойници и грабители. Господи, моля Те, разкривай делата на грабителите в България, да се засрамят и да се плашат и другите. Молим Те, благослови управниците и води ги, Господи, към разбирателство, да не търсят своята си изгода, да не търсят своята изгода, да не търсят печалба от това, което вършат Народното събрание и в Министерския съвет, но да търсят печалбата на народа. Благослови ни с мъдри управници, защото Твоето Слово е записано. При мъдър управник целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ страда. Господи, опази ни от глупави управници, издигни мъдри управници в България. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, славим Ти и Те величаеме, Свята Тройце, молим Те, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани, Душе Святи. Сине Давидо, смири се за брат Пламен и децата и внуците му, за брат Валерий, за брат Тодор и проблема му. Моля Те за сестра Мария и за нейния дом, за брат Иван, помилвай ги, благослови ги. Господи, моля Те за сестра Сецка и за нейния дом и за нейния син, който е в Германия. Пази го, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, цели крака на Стайко. Господи, милост за Васил и цели очите му, Господи. Насочи го към точния, правилния лекар. Слава да бъде на името Ти. Благослови сестра Ана и нейния дом. Благослови сестра Станка, дъщеря и мъже и близките й. Благослови Димитър, помилвай го и него и освободи го от всяко зло.
Моля ти за Петя, която е в Австралия, пази я там от всякакво зло, да се бъде жива и здрава. Господи, Церия, слава да бъде името ти. Молим те, Господи, за Твоя народ, Израел, за Йерусалим, мир в Йерусалим. Господи, знаеш колко много са враговете на Йерусалим и на Израел. Но ние се радваме, когато чуваме, че там израелтяни, евреи, приемат Господ Исус Христос и се каят и се кръщават. Алилуя! Чуваме за църкви в Йерусалим. Господи, слава да бъде на името ти! Ето ти си казал, че ще ги благословиш, когато кажат благословен идещият в име Господне. Ето ние казваме, Господи, благословен идещият в име Господне и те молиме, дойди Господи в България и благослови страната ни и народа ни. Опази ни от природни бедствия, от градушки, от наводнения. Господи, опази ни от катастрофални земетресения. Слава да бъде на името ти. Помилвай страната ни и народа ни. Господи, слава да бъде на името ти. Мир дай на Твоя народ. Милост, Господи, за тежко болните. Молим те за Павел, молим те за Любомила, молим те за Розалия, за Кристина, за Емилия и за другите около десетина. Тежко болни от шизофрения, Господи, ти си мощен и силен да ги развържеш и да ги освободиш, защото сме свидетели на развързани, освободени и царени от епилепсия и шизофрения. Ние те молим, Господи, пази тия, които си ги развързал, освободил и царил. Слава да бъде на името ти, Господи. Отново те молим, Господи, за Димитър Короджиев. Освободи ушите му от този страшен шум. Враже лукави, душе глухи, който смущаваш нашия брат Димитър, вън от ушите му. Напусти ушите му. Милост за Иванка в Гърция, Господи, помилвай я да се уредат проблемите. Много бавно стават проблемите и те не могат да си вземат там полагащите им се помощи, Господи, и благослови двамата и синове. Благослови и църквата в Дупница и братите и сестрите в Дупница. Благослови Пиер и цари Стефани, докосни я до жлъчката и цария. Молимете за Николай, на сестра Марта. Освободи го този нечестив дух, който го тормози. Освободи духа му, Господи. Молимете и за семейните проблеми на брат Христо. Благослови сина му. Разуми го да вземе правилното решение. Слава да бъде на името ти. Молимите, Господи, за сестра Ваня, там където е, молимите и за дъщеря й, дай съвършен мир в душата й. Мариела да бъде съвършенно освободена, развързана и царена в раните на Исус. Благодарим те, Господи, в Твоите ръце се оставяме. Молим те, Господи, за сестра Ценка, придружавай я сега в това пътуване до Америка. Бъди с нея, Господи, с дъщеря и с сина й и доведи го, Емил, до спасително покаяние. Освободи го, той е фарисейски дух, да отрича и да отсича всички други християни, освен неговите. Моля те, Господи, помилвай го и вразуми го, слава да бъде на името ти. Благослови ни, помилвай ни и пак те молим за сестра Петя и цари окото и цари кръчето и Господи, помилвай я, слава тебе, благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани души святи и сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме, Отче святи и праведни, и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес
и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Добре, ако има някакво откровение или видение, казвай. Има и две. Георги. Да. Една овца, брат Петър, е с връзка, звънци, много звънци. И кафява. Еми добре е това. Овцата е добре, добро нещо. Еми лошо, ако е коза. Щом е овца, то е Божие дете. Не бойте. Николай Намаков. Една дума само. Родителите. Пак чувам това казвам. Еми родителите са по Англия, тук бабата не може да се справи с него. Той е... Знаеме каква е работата, но ще й го кажа. Тя се обажда всеки ден. И нещо, което чух и не го разбирам, но ще го кажа. За Мариела. Мариела, май така беше. Да, дъщерята не трябва. Духовната инвалидност води до душевна инвалидност. Духовната? Инвалидност води до душевна инвалидност. Много не го разбирам, но само го казвам, ако не от Бога. Нарушената връзка с Бога води... Води до душевни проблеми. Нарушената връзка, духовната връзка. Това е странни човешки учения. Това е духовна инвалидност. Други странни човешки учения са духовна инвалидност. Кажи, не знам повече се разбира. За нуждите. Значи виждам в небето един въртолет от тия големите ми, руските, лети. Обаче изведнъж върху него се посипа някакъв бял прах, не е сняг. Прах. И това беше. Лети си иначе въртолет. За Георги, този болния от Пирогов, виждам един лекар, така висок, едър, представителен, с бяла престилка и бял панталон. Значи той лекар е добрия лекар, да знае. И след това... Да? И след това виждам иконата на Дева Мария с младенец. Еми и милост. Сигурно белия лекар е Исус Христос. Вярно. А за другите болни, останалите на роднини, родините, които имат болни, чувам тържествена музика като типа на военните маршове, които се изпълняват по парадите. Бог праща ангелите си при вашите роднини и близки. Уповайте на Бога, молете се и уповайте и чакайте и царете. За управниците виждам двама боксери да се боксират. Не е добре не това. Не се матат много силно, така лекичко. Не е добре това. Бех в едно село Криводол на брат Цецо на гости. И ето и днеска не се разбраха. И питам баща му, гледаш ли телевизия? Той вика, ама какво да гледам бе, какво да гледам, когато на телевизията българи злобеят срещу българи. Какво е това, имат ли акъл тия управници? Българи злобеят срещу българи. Вместо да се разберат нещо да направят за доброто на българи, те само се джапкат. И днеска не се разбърят. Моля? И чужбина са така, българи... Ама българи с българи нема. Аз съм обиколил не знам колко страни по света. Има полски клуб, унгарски, чешки, сърбски, български клуб, нема. Нема, разберете. Не могат да се... За какво е това? Какви сме ние българите, не могат да се разберем. И тук се джапкаме, и тук сега... Не сте христове, за това. Казвай. Така и за брат Христо виждам един скиор да се пуска по наклон. А, внимавай, парзаляш се с колелото. Това е парзаляне, да знаеш.
Не е добре. Некой друг има ли някакво откровение? А за звънците това е всеко звънчение. Господи, Господи, тук съм. Това е. Не знаете ли какво има звънчение в живота? Това е сигнал към къде е там. Тук съм, помогни. Това е един още една лица. Добре, добре. Сега, вижте, искам да ви кажа, то мирен договор. Може би, не трябва да го казвам, но тия. Аз съм бил при високо поставени хора, генерали. Бил съм при този Чавдар Драгойчев с този мирен договор. Генерал Михо Михов казва, намирам се на много места. И аз им казвам, и аз се намирам. И тогава какво да правя? То пише, отричам се. Господи, това съм го правил, съжалявам, прости ми. Толкова иска Господ, да го признаем. И като го признаем, ни освобождава. Да се моли, молете се във вашите... Димитър Короджиев, той пише такива много хубави есета. Нали, аз съм учел някои негови книги, той е от една катастрофа. Нали, се е парализирал, пречупил си е такъв прешлен и е парализиран и в тежко състояние, но тия, той е шум в ушите, много тормози, освен това сега точно там работят на руски паметник и вика, не мога да издържам. Да се молим и за това човек, Господ да се смили над него. Може би в събота жена му или дъщеря му ще дойдат или пък ние може да отидем да го посетиме. На времето, като започнахме едно предаване в кадър на телевизия с професор Селенов, да. Той отстъпи негово време, в което имаше там месета, за да може да върви християнската за църква. А, слава на Бога! Бог да го благослови! Ето, когато се свидетелства, знаете ли там, дето за он и началник, не началник, ами къв беше, слугата на военачалника му беше болен и тогава дойдоха хората и казаха, той ни помогна тук за синагогата, за това Господи, стори му добро. И цели слугата му. Когато беше болна тая Тавита, дойдоха хора и казаха, тя ни помага, тя ни плете дрехи, други дойда при апостол. Така че тия неща, добрите неща, когато се правят, те са добра база след това. Нали? Господ ги вижда. Така че да не преставаме да правиме добро. Нека да се изправиме и да завършиме. След това сестру ще излезеш напред, ако има някой друг, който иска да се молим лично за нея и за тебе също. Нали? Също и за сестра Ана, също и за които искате сега мога да ви помазвам, но в събота моля ви се, не ме карайте да помазвам, това са 50-60 души или 70 души, аз оставам без краката. Нали? 4 часа стоя прав и след това ме карате по отделно. Писано е там, болен ли е някой, зле ли страда някой, да бъде помазан. Ама не е здрав, прав, айде да ме помазиш и мен. Ако искате такива помазания, Православната църква всека неделя има един отделен свещеник, дето помазва. Минаваш от там и те помазва, а другия свещеник ти служи. Те си разпределили службата. А аз издъхвам тук. 5-6 часа не мога да издържам. Затова сега във вторниците идвайте, ще се помазваме. Но в събота само за ония, които са болни и зле страдат. И които зле страдат. Да, да, но... да изпълняваме точно словото, както е писано. Разбрахме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквите ни, Амин. С управниците ни, Амин. С църквата Христова в България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.